въплъщение. Това е големия акт, в който Бог преодолява преградата на природата, която ни дели от Бога. След това има друга, вече изкуствено създадена от самите нас, а не от Бога, преграда, която ни разделя. Първата преграда е естествена преграда. Тя е свързана с бездната между Твореца и Творението. Има бездна от самото начало. Тя си стои. Както между вас и това, което правите, има бездна и тя е напълно естествена и вие я възприемате, така между Бога Творец и човека Творение има непреодолима бездна. Тук обаче имаме друга бездна, друга бариера, друга преграда, която е създадена от човека. На човека му беше казано, че ако човека яде от дървото на познаване на добро и злото, той ще въведе принципа на смъртта в своята природа. Той ще отключи потенцията на неговата природа да умира. Това, че тя е смъртна, не значи, че трябва да умира. Тя може да не умира, като се храни, но отново също може да умре, като се нахрани с нещо, което е отровно за нея. И днес вие знаете, че ние може да се нахраним с нещо, което ни оживотворява и подобрява качеството на живота на нашата природа, но има и други неща, които са токсични и отровни, и ако ние ги погълнеме, те създават обратния ефект у нас. Съгласни ли сме? Да. Тъй, че първоначалната природа на човека е невинна, чиста, тя е тленна, но може да се съхрани, ако яде живот, но може и да умре, ако се отрови от отровния забранен плод. В момента, в който Адам изяжда този плод, Адам и Ева трябва да кажа, извинявайте жени, че ви изключих. Все пак трябва да говорим включващо, нали? А тук само да кажа, това е анекдот, защото моите мисли са сложни и аз говоря като картечница и хората стават много напрегнати и сериозни и изведнъж не забелязват как ги заболява врата. Но мисълта ми е такава, че според мен, аз съм богослов и все пак наблюдавам текста, греха на Ева е, че яде от забранения плод, а греха на мъжа е, че послуша жена си. Това казва текста. Мъже, не съгрешавайте. Апропо. Това хем е шега, хем е нещо много сериозно. Имате ли представа защо Христос, възкръсналия Господ, показва на мъже празен гроб, а себе си след възкресението първо на жени или първо на жена и жена трябва да отиде да каже на мъжете, че го е видяла възкръснал. За да поправи това. Жената става лидер за мъжа в грехопадението. И сега трябва да стане лидер за мъжа в изкуплението. Но, вижте, ние мъжете не обичаме да вярваме, че жените са лидери, защото ние живеем в патриархален свят. Нека да ви кажа, че света, в който живееме, е объркания свят. И отново, понеже жената яде първа и съгреши, казва Павел. Това е текст на Павел. Нали? Чрез нея греха влезе в света. Жена беше избрана да стане майката на Бога. И спасението на човечеството започва от жена. Девата, Богородица, е новата Ева, която е станала Богородител. И през нея ние вкусваме от плодовете на живота, на божествения живот. Така Бог поправя човечеството. Това го разбираме, нали? Но в лицето на Богочовека, който е от мъжки пол, имаме поправянето на Адамовото човечество. Имаме влизане не само в нормален човешки баланс, но влизаме в богочовешки баланс, в богочовешка хармония. И там живота и на мъжете, и на жените, и техния живот с Бога един с друг, тотално се поправя и придобива нови измерения. Но да се върнем към идеята за греха. Греха е непокорството към Бога. А резултата от непокорството е въвеждането на смъртта като принцип на живота. Още веднъж. Греха е непокорството към Бога. Това да ти кажат, че нещо не трябва да се прави и ти да го направиш, е грях.
Грехът е нематериален. Грехът е морална стойност. Грехът не е нещо. Затова, ако си мислите, както много често се говори детски наивно в нашите църкви, че Бог е изсипал целия грях на света върху Христа, вие си представяте, че Бог събира греховете в някаква кофа и чака да минат хилядолетия и да излее тая кофа върху главата на сина си, за да може сина да е потопен в нашите грехове и да ги понесе. Вижте, Бог не излива нищо върху сина, защото греха не е нещо. Греха е мисъл. Греха е постъпка. Греха е амбиция. Греха е морална стойност. Той не може да се увеществи, освен чрез нещо, което е плод на греха. Плодът винаги е материален. Съгласни ли сме? Тоест, кое беше грешното от човека? Че дръзна да прекоси линията, очертанието, което е сложено, категорията. Бог е казал, виж, ако ти прекосиш тая линия, ти влизаш в зоната на смъртта. И в момента, в който той прекосява, съгрешава, какъв е резултата на това действие? Въвеждането на смъртта в живота на човека. И от тук нататъка смъртта прониква в човека и започва да действа. Не знам дали знаете, но ние умираме от раждането си. Във вас умират клетки постоянно. Така че не можем да кажем, че смъртта е момента, в който ние издишаме последния си дъх и казваме, свърши се, ако още сме на себе си и можем да разберем какво казваме, когато умираме. Смъртта е начина на живеене тук. От раждането си ние умираме. Как се преодолява бариерата на греха? Чрез смъртта на кръста. Какво се случва на кръста? На кръста Сина Божий приковава волята на човека, която постоянно се опитва да наруши Божиите правила. Постоянно погазва правилата на живота. Постоянно погазва принципи, които Бог е създал, които са в съответствие с неговата природа и принципи, по които той желае живота да протича в дома на Бога, в пространството на Бога, в онова, което е Божие. А нека да ви кажа, нито ние сме свои си, нито живота ни е наш, нито другите са наши, нищо, че носят фамилното ни име. Нито дома е наш, нито земята, на която сме построили този дом, е наша. Нищо не е наше. Всичко е Божие, но Той ни го е дал за ползване. Ние сме на квартира тук, приятели. И затова в съдния ден, онзи, на който е бил дома и живота ни, ще ни извика, за да ни попита как сме стопанисвали онова, което е негово. Това е съдния ден. Това е деня на равносметката. Не какво аз съм правил с моето, а какво съм правил с неговото. Тъй като ако моето си е мое, защо той ще ме наказва за това какво съм направил с моето? То си е мое. Това си е моя работа. Но ако е негово, всъщност това ще е голямото учудване за навярващите хора. Те в един момент на големия съд ще разберат, че нищо не е било техно. И те дори не са били свои си. Но да се върна към идеята. Защо кръста изкупва? Кръста изкупва, защото на кръста радикално умира волята на човека да живее за себе си по свои правила. Далеч от волята на Бога Отец. Преди кръста Исус разбира, че той ще умре. Физически, нали? Но вижте какво се случва в Гециманската градина. Исус се моли 3 пъти. Отче, ако може, тая чаша да ме отмине. Но не моята, а твоята воля да бъде. С други думи, тук в тази молитва ние разбираме, че умира всяка потенция на човешката воля, с която Божия Син се е съединил, човешката воля, която може да прояви, например, ако пожелая всички земни царства, тъй като всеки човек желая всички земни царства, макар че не може да ги изяде нито в един живот, нито в милиарди човешки животи. Но човека иска да погълне неща, които не разбира, че ще го пръснат, защото той няма този потенциал да ги погълне. Човека в живота си иска ненаситно всичко, което така или иначе нито може да притежава, нито може да обгрижва, нито може да менажира.
И знаете, че в пустинята Исус, това е пример, е бил изкушен да пожелае всичко. Да се преклони пред Оня, който дава царствата и славата и ресурсите на царствата на всеки, който пожелае, и така да изневери на Бога Отец. В своя живот и на кръста най-радикално Христос приковава човешката воля, която винаги иска автономия от Бога. Винаги иска да се оттърси от Бога. Винаги иска сама да бъде Бог за себе си. Сама да определя правилата. Да усвои онова, което не е нейно, като че ли е нейно. И затова в Библията ще намерите много места, в които виждате как Адамовия грях се проявява отново и отново. Например, от земни царе. Вавилонският цар в 14 глава на Исаия. Тирският цар в 28 глава на книгата на пророк Езекиил. Това са хора, които са станали мъдри, богати, завладяли са целия свят и вече се чувстват като господари на света. Какво им остава, след като са завладяли всичко по хоризонтала? Остава им в техния безумен ум да завладеят всичко по вертикала. Но вижте, когато една мравка никога не е виждала слона, тя може да си въобрази, че може да го бие на канадска борба. Ето това е безбожният човек, който няма никаква представа какво означава да иска да възвеши престола си над Божите звезди и да бъде подобен на Всевишния. Искам да ви кажа, че Сатана е мравка, която вижда слона. И ако си мислите, че тая мравка, която вижда слона, е толкова обезумяла, че може да си помисли, че ще бие слона на канадска борба, при условие, че слона с едно подухване може да я изтрие, е глупост. И тя е глупост в две посоки. Първо, това е глупост, която смалява Бога. Допуска, че слона може да бъде бит от мравка на канадска борба. Втората посока е това, че увеличава мравката. И допуска мисълта, че мравката може да е толкова силна, че да бие слона на канадска борба. Но пак ви казвам, коя е мравката, която може да допусне, че може да бие слона? Този, който не е видял Всевишния. Този, който не знае какво е престол, от който извира реката на живота. Която е бистра като кристал за всички, които обичат Бога. Която обаче е огнена река за всички, които са против Бога. Която река може да я видите в две състояния. В Даниил 7 глава е река на жупел и на огън. И в нея могат да изгорят всички зверове, безбожни царе и империи, които управляват света безбожно. Но от тая река, която е бистра като кристал и е река на живот, могат да пият всички, които вярват в Христа, които са поканени да дойдат и да пият, ако са жадни. Ако са жадни за Бога, ако са жадни за вечност, ако са жадни за любов, за истина, за правда, за мир и за радост. Така че, Бог е слънце за едни, а огън пояждащ за други. На кръста умира човешката воля. Там Сина Божий отива и казва да бъде волята ти. И затова кръста за нас е път. Не е просто някакво историческо събитие. Исус казва, който не вземе кръста си и не го носи всеки ден, не може да бъде мой ученик. С други думи, човек трябва да умре за себе си, за да се роди за Бога. Човек трябва да загуби той си живот, за да придобие неговия. Разбирате ли, кръста за нас е духовен път. Ние живеем на кръст. Сраснах се с Христа и сега не аз живея, но Христос живее в мен. Павел ни дава да разберем, че той като Христос е раснат. Раснат за какво? За себе си. И той е раснат до толкова за себе си, че казва, а живота, който живее в тялото, живея го с вярата в Божия Син, който ме възлюби и предаде себе си за мен. Това е второто нещо. Кое е третото нещо, което ни отделя от Бога? Смъртта. Казахме греха, което е морална стойност, бунт на волята, изкривяване на траекторията, греха, който е мисъл, греха, който е пожелание, греха, който е амбиция, се материализира в действие и това действие отравя човека. Човека поглъща отровата на смъртта и оттам нататъка става смъртен. Греха причинява смъртта. Заплатата на греха е смъртта, казва апостол Павел. Така че Бог има не само проблем с нашата безбожна воля или способността на волята ни да се отклони, но той има проблем това, че всяко отклонение на нашата воля ни води към някаква форма на смърт.
Бог има проблем със смъртта. Бог ни е създал за вечност. Затова Той тъгува за човека, който не е съумял да влезе в тая вечност, а е отпаднал и е паднал в бездната на смъртта. Бог се ужасява, че ада и смъртта поглъща неговите деца. И затова още в книгата на пророк Осия Бог казва на Израел, с който се е разделил, защото Северното царство е откъснато от Южното и после ще бъде опустошено от асирийците. Бог казва в едно превъзходно пророчество, може би е 14 глава на книгата на пророк Осия, казва: ще ви извадя от Шеол, ще ви извадя от устата на смъртта. О смърте, где ти е жилото? И така, пророчески разбираме, че Бог предвещава възкресение от мъртвите. Христос позволи на смъртта и ада да го погълнат. Но вижте, може ли онзи, който по природа е вечен и не умира, да умре в абсолютен смисъл на думата? Той може само да позволи да бъде погълнат от смъртта, за да може чрез това поглъщане той да е погълнен, защото той е по-голям от нея. Понеже живота на Бога е по-силен от смъртта и се оказва, че през смъртта на Христа Бог поглъща смъртта в себе си. А в момента, в който смъртта влезе в живота на Бога, по думите на един великолепен руски богослов, Владимир Лоски, в момента, в който чрез смъртта на Христос смъртта влиза в живота на Бога, тя се изпепелява, защото не може да намери място за себе си. В живота на Бога няма място за смърт. Затова Бог трябва да се съедини с нашата смъртна, тленна природа, да въведе чрез своята смърт смъртта в себе си и да я изпепели. Затова възкръсналия ще се яви на своя ученик и ще му каже: бях мъртъв, но сега живея до вечни векове и държа ключовете на смъртта и на ада. С други думи, аз казвам на смъртта кой ще умре и аз казвам кой ще живее. И накрая, когато дори смъртта и ада застанат пред лицето на вечно живия, който някога е бил мъртъв и е минал през тях, за да ги унищожи, самите те ще изгорят в огненото езеро. Прочетете си 20 глава на книгата на Откровение. Тогава самата смърт тотално ще бъде изтрита от съществувание. И се казва: и видях ново небе и нова земя, старото премина и смърт не ще има вече. Нито горко, нито жаление. Бог ще избърше сълзите от очите на всички, защото скинията на Бога, Неговото присъствие, ще бъде с човека. Христос възкръсна, за да победи смъртта и да въведе в нашата смъртна природа принципа на божествения вечен живот. Обратният процес. Христос не просто завръща живота, Христос ни дава нов живот с ново качество. Така че природа чрез въплъщение, грях чрез смърт, смърт чрез възкресение. Три действия на Христос отместват три бариери. Но сега, знам, че времето напредна, но ви моля да ми дадете още няколко минути, за да обясня как тези три акта са неща, с които всеки един от нас, роден 2000 години по-късно, се съединяваме. Какъв е начина, какъв е метода, какъв е принципа, по който онова, което се е случило 2000 години преди ти да се родиш, става твое, заживяваш го, съединяваш се с него. Исус казва: аз съм хляба на живота, който слиза от небето. Който не ме погълне, който не ме изяде, няма живот в себе си. Аз съм хляба, който носи вечния живот. И изведнъж сменя тона и казва: който не яде моята плът, няма живот в себе си. Който не пие моята кръв, няма живот в себе си. Христос обаче казва тези думи в Йоан, преди да извърши един тайнствен акт, който ние наричаме Господна трапеза. Трапеза, която е щателно описана от трите предходни евангелия, написани преди евангелието на Йоан. Това на Матей, на Марк и на Лука. В които ни се казва, че във вечерта, в която Исус е със своите ученици, в една малка стаечка, която те наричат горницата, за да празнува Пасхата, вечеря, която той много време е искал да има със своите ученици, тъй като това ще е прощалната му вечеря, след като изяжда Пасхата една вечер преди деня на Пасха, понеже самия Исус ще бъде Пасха за света,
Иисус ще бъде новата пасха за света, за прощаване на греховете на човечеството и за даряване на вечен живот. Исус изяжда старозаветната пасха и след пасхата става от масата, взима хляб, чупи го и казва: това е моето тяло, което се дава за света. След това взима чаша и казва: това е моята кръв на новия завет. Или по-скоро казва: това е чашата на новия завет в моята кръв. Апостол Павел пояснява в 11 глава на 1 Коринтини, че всеки път, когато ние ядеме от този хляб, ние ставаме участници, ние ставаме причастни на тялото Христово, ние ставаме тяло Христово, ние се съединяваме с Него и един с друг. Всеки път, когато ние пиеме от чашата Господна, ние поглъщаме живота на Христос, ние заживяваме Неговия живот, както Той чрез въплъщение е заживял нашия живот. Ние се идентифицираме с Него, както преди това Той с нас. И сега помислете за момент. Казахме, че природата е просветлена от Бога. Она е смъртна, тленна природа, вече е получила благодат, получила е Дух Божий, получила е вечния живот на Бога през въплъщение. Това е символизирано от хляба, който е на трапезата. Нашето тяло се нарича плът. И ако сте забелязали, хляба е почти толкова плътен, колкото сме плътни ние. Исус нарича този хляб своя плът, защото всъщност ние няма да изядеме плътта му буквално, но ще ядеме хляб, с който той ще се отъждестви. Тук ви моля да помислите за следното. В нашата традиция ние често казваме: хляба е символ. Хляба е символ. Хляба е хляб. И не е плът в буквалния смисъл на думата. Съгласни ли сме? Католиците се опитват да кажат: не е така, защото Исус не каза: този хляб е моята, символ на моята плът. Той каза: това е моята плът. Да. Това е буквално. Да. И каза за виното: това е моята кръв. Не каза: това символизира, това изобразява моята кръв. Тук той ни казва, че това, което ядеме, конкретно е нещо, което нещото очевидно не е. Как е възможно да го вярваме? Римокатолиците казват: ами в момента, в който погълнеме залъка, някъде по пътя на залъка към стомаха ни, там където вече ние нямаме сетива да усетиме вкуса на хляба, тъй като устата ни има сетива, които имат усещане за вкус, хляба мистично се трансформира и става плът Христова. Тоест, да, ние буквално ядеме хляб, но той по пътя си към стомаха ни се превръща в плът. Същото можем да кажем за виното. И те са измислили една доктрина, която се нарича трансубстанциация. В протестантската църква ние твърдиме, че това са символи. Тоест, че те не са това, което Христос каза, че са, а просто символически го изразяват. В католическата църква католиците казват: ами хляба си е хляб, но по пътя надолу той става плът. Имаме трансубстанциация. Какво казват православните, които независимо, че аз съм протестант, признавам, че са най-прави? Знаете ли кога един човек помъдрява? Когато си признае, че някои неща, които е вярвал, не са правилни и признае, че някои неща, които другия е вярвал, са по-правилни. Това е пътя на съзряването. Докато едно дете е дете, си мисли, че знае всичко. Когато е тинейджър, знае, че знае всичко, което е най-правилно. А когато вече съзрее, признава, че майка му и баща му са били прави за някои неща. Пътя на съзряването. Вижте, ние сме на 500 години като традиция, ако трябва да бъдем честни. За съжаление, някои хора в нашата традиция, в интерес на истината, по-голяма част от хората в нашата традиция все още вярват, че те знаят всичко, което е правилно и единствено това, което е правилно. Следователно, ако те са прави, няма как другите да са прави. Няма как майката и бащата да са прави. Така че, за съжаление, ние вярваме изключващо все още. Но нека да ви кажа какво казва Православната църква. Православната църква, и сега, тук вече говоря за древното православие, не за това, което ние наричаме източно православие. Тъй като източното православие е по-късно историческо формирование. Говоря за гръцката, гръкоговорящата, древна византийска църква. В древната византийска църква се вярва следното.
Ако Бог е станал човек, а човека е от пръста на земята, през Боговъплъщението, Бог променя не само природата на Адам, а природата, от която е взет той. Следователно, Бог променя живота и на дърветата, и на тревите, и на животните, на всяка материя. Тъй като човек е взет от земята и древните отци са го наричали микрокосмос. Тоест, всичко, което виждате в материалната вселена, го има във вашето тяло. И водопади, и вулкани, и звезди, и галактики. Просто вижте ядрото, наблюдавайте молекулата, вижте какво е делението на клетките и ще разберете, че всичко това се случва на вселенско, на галактическо ниво извън нас. Всичко, което е извън нас, го има и в нас в микроскопични размери. Следователно, всеки човек е късче от земната природа и съдържа в себе си абсолютно всичко. Следователно, когато Синът Божий става човек, той става и хляб, той става и вино, той става въздух, той става огън, той става твърд. Тоест, той може да промени живота на абсолютно всичко. И Православната църква ще каже, когато ние приемаме залъка Евхаристиен, когато пиеме от чашата, ние пиеме хляб и вино. Те не стават Христос, Христос става тях. Ние ще продължим ли да чувстваме хляба? Да. Това, което ще направи този хляб, таинство, това, което е таинствено и както казва Йоан Дамаскин, то е таинство, защото сърцето вярва едно, а сетивата усеща друго и тук има противоречие. Аз усещам хляба, но Христос ми е казал, че той е станал този хляб и поглъщайки този хляб, аз поглъщам него. Преди малко ви казах, че древните хора твърдят, че човека е това, което яде. Нали така? И сега, ако аз ям естествен хляб, който някой е замесил и поглъщам трошичка, която Христос казва, аз ставам това нещо, аз поглъщам Него. И всеки път, когато Христос погледне мен, Той вижда своята природа, Той вижда своето тяло. Подобно нещо можем да кажем и за кръвта. Какво е кръвта? Кръвта ни съединява със смъртта, хляба ни напомня за въплъщението и резултата от въплъщението. Това, което е в чашата, глътката вино, което отпиваме, ни напомня за смъртта на кръста. Там, където той се потопи в смъртта, даде своя живот, за да получим ние неговия. Ние живеем от неговата смърт, нали разбирате това? В момента ние живеем от смъртта на растенията, в момента ние живеем от смъртта на животните, защото нещо трябва да умре, за да мога да живея аз. Не може да живее и то, и аз. Или то, или аз. И в този смисъл, когато ям салата, аз съм пожертвал растения или те са се пожертвали за мен. Когато консумирам плодове, те трябва да умрат, за да ми дадат живота си. Когато убивам животно, за да се нахраня, то трябва да умре, за да може неговия живот да стане мой живот. Това го разбираме, нали? По същия начин, онзи, който отива на кръста, който е пасхалното агне, трябва да пожертва себе си, за да живея аз. Но вижте, как мога да живея аз? Когато вярвам в него ли? Тук вече се разбива нашата традиция. Защото ние казваме, праведният чрез вяра ще живее. Но нека да ви обясня следното. В еврейската религия човек трябва да вярва, че чрез убийството на едно животно и проливането на кръвта на това животно, а живота на животното е в кръвта, така са вярвали древните хора, прочетете 17 глава на Левит, чрез убийството на това животно, някак си живота на това животно се дарява на мен и аз давам някаква компенсация на Бога за моя грях и Той ми прощава греховете. Така е работала старозаветната ритуална храмова практика, жертвена практика. Човек трябва да има вяра, за да се случи това нещо. Иначе, ако се направи механично, без вяра, нищо не се случва. Тоест, магията на жертвоприношението, ако така може да се каже, е вярата на жертвоприносителя, който компенсира онзи, на който е всичко и от който идва живота. Но не знам дали някога някой ви е обяснявал, че в акта на жертвоприношението, заколението на животно е крачка едно. Покаяние, разкаяние, желание нещата да бъдат поправени и убийството на животно, на агне, на козел, на теле, на гълъб и така нататък, е първа крачка. Какво се случва след като жертвата е принесена в жертва, след като кръвта е източена от животното и кръвта отива при Бога, живота отива при Бога? Какво се случва с тялото на животното?
Някой сеща ли се? Сега тук изключваме жертвите, които са все изгаряне. Трябва да се изяде. Какво се случва с пасхалното агне? Което е жертва на мястото на първородните деца на Израилевите домове. Което е цената еврейските домове да бъдат прескочени. Какво трябва да се случи с тялото? Да се изяде. С други думи, ако човек само подходи с вяра и убие животно, но след това не го погълне, той не е погълнал прошката. Така мисли еврейна. Докато аз не го изям и докато не викна други да изядат това нещо с мене, аз не мога да бъда опростен. Тъй като живота на това животно действително не е станал мой, тъй като от това животно не е погълнато от мен. Исус казва, аз съм хляба на живота. Който не яде от мен, няма живот в себе си. Сега, първо се иска да вярваш, че Исус е хляба на живота. И да вярваш, че Той е хляб, носи божествен живот в себе си. Но кога живота на хляба става живот на човека? Когато хляба бъде изяден. Какво правим ние, протестантите? Ние започваме и завършваме с вяра. Вярата само ни довежда до онова, което е спасително, до онова, което е целебно. Достатъчно ли вие да вярвате, че някакво лекарство вече помага на вашата доодевена излечима болест, за да ви излекува това лекарство? Или трябва да отидете до аптеката, защото вярвате, че това лекарство има тези свойства и по определена рецепта да го погълнете? Защото само когато влезе във вашата система, това лекарство може да задейства принципа на оздравяване. И когато Исус казва, че трябва да се вярва в Него, това е нещото, което създава връзка между човека и хляба на живота. Но след това казва, който не яде от този хляб, няма живот в себе си. Защо? Защото живота влиза в мен и теб. 2000 години по-късно, чрез хляба, в който вярваме. Спомнете си, че в Евангелието на Йоан, когато Исус повисва на кръста, в 19 глава от това Евангелие, 34 и 35 стих ни се казва, че един войник прободе ребрата му и оттам изтече вода и кръв. Това е Йоановия начин да ни каже следното. Ако човек има начин да се отъждестви с Христос, ако има начин кръста на Христос да стане личен кръст на всеки, за който той кръст е побит, това е следното. Чрез водата и чрез кръвта. Затова мислете за следното. Тук цитирам отново един виден руски богослов. Той казва така. Всеки път, когато заставаме на евхаристийната трапеза и приеме даровете, всеки, който отпива вино от чашата на евхаристията, трябва да знае, че пие кръв от ребрата на разпнатия. Това го разбираме, нали? Ето тук нашето убеждение се сгромолясват. Защото ние смятаме, че е достатъчно да гледаме разпнатото агне, но не разбираме, че вярата е тая, която ни довежда до Него. Вярата е тая, която ни позволява да вземем залъка и да вярваме, че Той става този залък и че от кръста се отчупва парче. Кръста се е случил преди 2000 години и както Той, който преди 2000 години стана човек, умря за нас и възкръсна, за да победи смъртта, сега ни дава едно парче и казва, това съм аз. Няма по какъв друг начин аз да ти предам живота, който дойдох да дам преди 2000 години в тези исторически събития. Няма как историята да стане настояще. Няма как това, което направих за всички, да стане твое, освен ако чрез вяра не дойдеш до мене, не ядеш от този хляб, знаеки, че той е моята плът и не пиеш от това вино, знаеки, че това е моята кръв. На нас ни трябва много вяра, за да вярваме, че хляба е Христос и че виното е кръвта му. Нали така? Ето тук вярата ни се зачита за праведност. Но отново знайте, че трябва да има поглъщане. Защо? Защото човека не е само дух. Вярата е свойство на духа. Вашето тяло не вярва. То не знае нищо. То просто знае, че е движено от вашия дух и от убежденията на вашия дух. И знае, че вие го измъчвате заради вярата си.
водейки го на църква, вместо да го оставите да спи тази сутрин. С други думи, където е вярата ви, там ще е и тялото ви. Обаче, знаете ли какво ви напомня тялото, след като вие си нахраните вярата в църквата? Че то е гладно. Че и то е гладно. Че и то иска да яде. Защото за разлика от вашия ефирен дух, който е огън, той е плът. Той е от земята и иска земя, за да се нахрани. За да го има. Понеже човека не е само дух. Но човека е и плът. Плът от света. Парче от плътта на света. А Христос е дошъл за целия свят. И е дошъл да спаси не само духовното измерение на този свят, но всичко и всички. Всичко, което е създадено в началото. Христос ни дава нещо, което е плътно и за тялото. За да знае и тялото, че един ден то ще е с този вечен дух. До Бога. И то получава блага вест за това, че един ден ще се избави от бръчките си, от оплешевяването си, от допълнителните килограми и всички деформации на природата, въведени в поколенията. Затова на плътното тяло му трябва нещо плътно, което да му демонстрира, че и за него има надежда. Затова, приятели, ние се кръщаваме в недрата на реките, в дълбините, на водата, от която някога излезе земята, на която сме създадени ние. Освен това, че половината от нашия организъм е флуидна и че 70-80% от нашата природа е чиста вода. Затова Христос казва в третата глава на същото Евангелие, казва, който не се е родил от вода и дух, той не може да влезе в Божието царство. И по-късно се казва в трета глава, че той кръщава на реката, и учениците на Йоан идват при Йоан и му казват, учителю, онзи, който ти кръсти, сега е със своите ученици на нашето място и кръщава хора. Какво да правиме? Кажи ни какво да правиме. Йоан казва, не съм аз жених, аз съм само приятел на жениха. Той има невястата, младоженеца. Аз се смалявам, той трябва да расте. Аз само участвам в тържеството му. Но бих искал да завърша с това. Ние ставаме причастни на възкресенския живот на Господа чрез кръщението във вода. И докато кръщението във вода кореспондира с нашето умиване и с нашето ново раждане в ново измерение на битието и нашето въвеждане в божествения живот. И докато реката и водата на нашето кръщение демонстрира първо нашия потоп и нашето отдавяне, а след това възкресението за нов живот. Това е разписано, например, в Римляни 6 глава. Който се е кръстил, се е погребал с Христа. И както сме се погребали с Христа, така и с Христа ще възкръснем. Затова кръщението има два акта. Единият е потапяне, потоп и смърт, но другото е въздигане, умиване и възкресение. Така че тези три природни елемента ни съчетават с нещо, което се е случило в историята. Случило се в природния свят и тези събития разгръщат историята и разгръщат човешката и тварна природа за божествения живот. Чрез водата ние се съединяваме със смъртта на Христос. Павел казва на друго място, в трета глава на Колосяни, казва, че в кръщението ние бяхме обрязани от плътското си естество, от самия Христос и бяхме съвъзкресени с Него. Тоест, водното умиване и въздигането от водите демонстрират, че ние вече сме влезли в нов живот. Това е началото. Кога тоя възкресенски живот ще се завърши и ще бъде придобит в пълнота? Когато Господ дойде в славата си. Когато възкреси телата ни и не даде тела, подобни на Неговото славно възкресено тяло. Когато дойде и застане на славния си престол в центъра на света, който ще бъде преобразен, който ще придобие живот вечен, тъй като Бог го създава за себе си, създава го като свой дом, но в този дом той желая да живее със своята невяста. Завършвам с това. Когато Христос умира на кръст и когато ребрата му са прободени, оттам изтича вода и изтича кръв, имаме рестарта на човечеството, претворяването на човечеството. Както Адам бе приспан, за да може от него да бъде извадена Ева, така втория Адам е приспан на кръста. И както от Адам е взето ребро
И разбирате, че когато ти взимат реброто, от организма ти излиза кръв и вода, който е хирург, го знае прекрасно. Разбираме, че всъщност там от кръста на разпнатия, от новия Адам е взета неговата църква. Първия, който разбира това и става църква, е същия той, който го пробожда и вижда водата да изтича. Той е той, който казва, наистина той беше Божий син. Това е събитието на претворяването на човека, в който новия Адам ще ни даде своето човечество. Но за да имаме ние неговото човечество, ние трябва да се съблечеме от старото Адамово естество и да погълнем новото естество, кръвта му и плътта му, за да можем да сме нова плът, да сме нова кръв и нов живот, да сме невястата, която е тяло на онзи, от който е взета. Тъй, че водата и кръвта, заедно с духа, казва първото послание на Йоан, е които свидетелстват, че ние сме Божии, че ние сме народ на Бога, че ние сме осветените, че ние сме възкресените, че ние сме царе и свещеници, че ние сме възкръснали от мъртвите, че ние сме тялото, глава на което е Христос. Негова невяста, с която Той е една плът. Нека да се изправиме и пристъпваме към Господната трапеза. Благодаря ви за уважението, благодаря ви за гостоприемството, благодаря ви, че ви има. Продължавайте напред с Бога. Сега сме готови да приемем даровете. И отново напомням, че трябва да знаем, че когато ядеме хляба, Христос става Той хляб. И от тук нататък всеки, който поглъща Той хляб, е разпознат от самия Господ като Негово тяло, защото ние, които ядем Него, ставаме като Него. Ние ядеме Неговата природа. Всеки, който пие от чашата днес, пие кръв от ребрата на разпнатия. Получава нов живот, прощение на греховете. И тук ще кажа нещо, което аз съм казал 20 години в църквата, която съм пастирувал. Позволявам си да го кажа, защото аз съм с вас на тази Господна трапеза, когато вече се готвиме за ритуала и може би можете да подготвите тук всичко, което ще се дари на хората. Искам да ви кажа следното. В нашите църкви има една погрешна традиция. Смята се, че човек трябва да е в състояние на безстрастие и непогрешимост, за да вземе даровете. Но това е като да кажеш, аз съм болен и затова не мога да взема лекарство. Като оздравея, ще го взема. Отците на вярата са казвали, че хляба и виното са лекарство за безсмъртие. Те лекуват нашата тварна природа. Но, винаги има но в църквата. Ако няма но, не сте в църква. Само да ви кажа. Но, тялото и кръвта са не само за онези, които го разпознават, които знаят кой е разпнат и какво му се е случило заради нас, заради мен, заради теб, но тези, които искат да се преборят с греха си. И затова в църква аз винаги казвам, ако на теб грехът ти е по-сладък от този залък, не взимай залък. Той ще работи срещу тебе, защото ти влизаш в противоречие с него. Ако страстта и ако нещото, което правиш и знаеш, че не е по Бога, ти е по-сладко от кръвта, която ще изпиеш тая сутрин, не дей да я пиеш. Тя ще работи срещу тебе, защото ти влизаш в противоречие с нея. Но ако ти чувстваш безпомощност, ако ти се чувстваш слаб и немощен и го правиш, защото нямаш сили, днес имаш манна от небето, която може да ти помогне да продължиш пътя в пустинята. Днес имаш вода от канарата. Имаш кръв от канарата. И тая кръв ще ти даде здраве на волята, здраве на разума, здраве на тялото. Ще ти помогна да се пребориш. Така че, може да си безпомощен, но ако признаваш Него за Господ и искаш Той да ти помогне да се пребориш, Той днес е тук за теб. Слава да бъде на името Му.